Светът е интернет. Бизнесът търси своя път към потребителя. Всеки търси нещо. Бързо, сега, най-доброто. В интернет търсим, когато имаме нужда от нови дрехи, когато искаме най-добрия хотел за нашата почивка или най-доброто заведение за нашия празник. Онлайн можем да намерим всичко. От детски играчки до мебли за нашия дом. Онлайн можем да сравним най-добрите предложения. Колата има нужда от ремонт, искам да сменя своята банка. Кое ни свързва? Търсачката ни помага всеки ден. Google AdWords. Някой търси твоя бизнес, вижда твоя сайт на първа страница, влиза и прави покупка. Ти имаш нов клиент. Твоят бизнес расте. Cherry Advertising създава реклами и стратегия в Google AdWords. Ние от Cherry можем да увеличим продажбите. С Cherry няма граници. Светът е твой. С теб сме до върха.